Хо-хо. Дядо Коледа е тук с празнично послание само за вас. Мили ученици от Средно училище Свети княз Борис I, Асеновград, преди да приключим годината, исках да отделя малко време, за да кажа весела Коледа и ви благодаря, че бяхте част от това, което направи тази година наистина специална. Скъпи ученици, учители, служители, родители от Средно училище Свети княз Борис I, Асеновград, с наближаването на Коледа и Нова година искам да ви поздравя с най-сърдечни пожелания. Нека този празничен сезон донесе много радост, щастие и уют в домовете ви. Времето, прекарано с близките, е безценно, а споделените моменти ще останат в сърцата ви завинаги. Пожелавам ви да бъдете изпълнени с мечти и вдъхновение, да учите с усмивка и да преследвате целите си с ентусиазъм. Нека новата 2025 година ви донесе нови възможности, успехи и много приятелства. Помнете, че истинският дух на Коледа е в даването и споделянето. Бъдете добри и внимателни към другите. Бъдете милостиви и състрадателни, защото дори най-малките добри дела могат да променят живота на някого. Честита Коледа и успешна 2025 година! Ваш дядо Коледа.